Здравейте, аз съм Бела Димитрова от Binar.bg. След малко ще си поговорим с фолклорния квартет Ева за музика, разбира се. Защо такъв тип събития, споделяме музика, емоции, култура са важни? Аз мисля, че наистина са изключително важни, защото всеки един музикант би могъл да покаже своето изкуство и да го видят повече хора. Особено за нас е изключително важно, тъй като аз смятам, че точно нашата музика, българският фолклор и точно тази акапелна музика много малко се популяризира в България и много по-рядко се случва, отколкото другите жанрове. И за това наистина съм щастлива, че ние сме тук и тази вечер ще имаме възможност да попеем на така на българска сцена, да се каже. Всъщност, вие сте визитната картичка на България, по света ви познават и обичат хората. А тук как се възприема вашата музика от българските слушатели? Да, наистина, за съжаление, мога да кажа, че сме доста по-популярни и по-търсени в чужбина, отколкото в България. Именно в това смятам, че огромната полза от тези мероприятия и тези концерти на открито, за да може повече хора да се докоснат до този наш фолклор, да го заобичат, да го опознаят, най-вече защото той, както каза Гери, не е достатъчно познат, и да им го представим по един различен начин, като съвременни хора, така че да можем да приближим миналото и съвремието. Вашата музика пътува постоянно, хората обичат и уважават най-вече, но тук пред Народния театър какво ще се случи тази вечер? Какви хора ще си представите, че ще слушат, минавайки вашата музика? Ами, надяваме се всякакви хора, които обичат не само фолклора, обичат и всякаква друга музика от популярни и не толкова популярни изпълнители. Точно това е фактически важното, че ще бъдем на улицата по... Няма да бъдем в носи, ще ни духа вятър и се надяваме много хора да ни чуят и да се спрат, да ни послушат. Какво мислите за уличните музиканти? Защото ние сега сме в една такава позиция с споделяме музика, емоции, култура, че се появяваме на различни места, свирим на минувачите, изпълняваме музика. Аз лично съм слушала страхотни улични музиканти, които мястото им де-факто не би трябвало да е на улицата, на концертния подиум, така че има много сред тях, които са първокласни изпълнители. И е много хубаво ние да можем да споделим нашето изкуство навсякъде, дори в метрото, по улиците, в парковете. По този начин ще се докоснем до всякакви хора и ще видят, че всъщност, въпреки че сме изпълнители на народна музика, ние сме просто едни от тях. Така да си кажем, от какво има нужда български изпълнител като цяло, независимо с каква музика се занимава и изпълнява? Има нужда от неговата си сцена, от неговата си публика, от хората, които го харесват, от това някой да ходи на концертите му, някой да купува албумите му, някой, който да го кани на концерти. И така, мисля, че трябва да обучаваме нашата публика да обича музиката, не само фолклора, българската музика. Какво сте подбрали тази вечер да изпълните на хората, които минават покрай Народния театър и ще останат със сигурност? Избрали сме едни от най-така емблематичните, също и атрактивни песни от репертуара на Ева Квартет. Както знаете, ние изпълняваме песни акапела, без музикален съпровод, изцяло само гласове, което е едно изключително високо вокално изкуство, което смятам, че ние владеем прекрасно. И така, това е български фолклор, аранжиран, също и автентични неща ще има, интересна програма. Нещо да добавите последно към българския слушател и към човека, който тегли музика безплатно постоянно в интернет. Добре би било всъщност това послание, не би трябвало да го отправям към хората, а към управляващите, но би било хубаво, ако всички наши почитатели, всички хора, които обичат фолклора и изобщо, както каза Ева, българската музика, биха могли да си купят оригиналните албуми, биха могли да присъстват на нашите концерти в България, защо не и в чужбина.
да посещават повече такива мероприятия, не само нали, на фолклорни концерти, но и различни други концерти. Просто хората да имат възможността да се докосват по-често до културата, защото всъщност това ни е опазило толкова години като нация и смятам, че това ще ни опази и за в бъдеще. Малко ще се докоснем до фолклорния квартет Ева. Нямам търпение. Благодарим ви.